пред нас след двубоя с ЦСКА 48. Какви е мнението ви за мача, пък го да чуем? По принцип аз най-съм недоволен, когато допускаме загуби по този начин, тъй като когато ни бъдеш на Тигран, разбира се, като изключим последните 10 минути, когато останахме с човек по-малко от противника, допускаш такива елементарни голове. Най-боли е, най-лошо за един състав, защото без абсолютно никакво натиграване или по-голямо усилие на противника се стигна от 2-0 за тях. Две стандартни положения, през които тази седмица отделихме 2 дни тренировъчни дни да се занимаваме с тях, тъй като знаехме, че отбора на 1948 играе добре при статични положения. Вече тогава стават нещата трудно, съумяхме да се върнем на полувремето в матча, но вече червения картон мисля, че предреши абсолютно всичко. Какво го давате факта, че вашите играчи започнахте да играят след 2 на 0? Ими до тогава беше, може би, тактическо натиграване. Нито един отбор имаше положение, нито други имаше. Повече нещата се случваха в средата на трена и си дебнеше момент един е кой от двата отбора ще излъжи другия. За жалост, това бяхме ние. А още по-лошо, че така второто статично положение пък стана и 2 на 0. От ситуации, които не предвещават дори да се случи самото статично положение. Но случва се и това в двубоите. Това е моят коментар. Проблемите в защита ли са тези, върху които най-много трябва да работите, защото оттам идват и попадението, оттам на практика и Бароя и застава в двубоите, които на Гет изглеждат, както вие казахте в началото на мача, без положение в нашата врата? Не, мисля, че по-големият проблем е в атака. Според мен е по-големият проблем е в атака. Трябва да намериш начин да създаваш ситуации. Ние де-факто така с един шаблон, който работихме през седмицата, така и вкарахме гола. Но това трябва да се случва много по-често в един двубой. Мисля, че там са кардиналните проблеми, са не именно с играта с топка, докато защитата не е изцяло нова. И днес, чисто от игрови ситуации, разбира се, изключвайки, когато останахме с човек по-малко, не мисля, че се е огънал в даден момент. Нещата се случиха при стандартни положения, там, където всичко трябва да е ясно. Днес, може би, беше матча, в който Берой, въпреки така забележките, които имате в офанзивен план, създадахте все пак най-ново положение от началото на пролетния дял на шампионата, така, без да тежи мнението ми на общото така. Като си ги върнах назад останалите мачове, имахте много положения. На какво отдавате това, че не успяхте да реализирате по-голяма част от тях? На липсата на класа или увереност в играчите от тези негативни резултати последните мачове или нещо друго? Мисля, че в момента липсата на увереност е по-големия проблем. Сега за класа не мисля, че сме чак толкова нямаме класа в атака. По липса така на увереност, най-вече в последните 30 метра, когато топката не е в крака. Там забавяме решение или пък вземем грешно решение, но нормално е, когато не печелиш точки. Именно това, нали, води от това напрежение, ще го има, трябва да работим с него. Сега ще имате време да работите с вашите футболисти, просто ви ги наглед. Лесен матч, обаче почти с директен съперник за зоната за изпадане. Нашия проблем през пролета е мисля именно там. Загубихме срещу директни съперници. Не можахме да вземем точки по-точно. Загубихме от отборите, които са близко до нас в класирането. Защото от последните отбори от първата четворка, когато вземеш като точка е така добре дошло. Та именно там мисля, че трябва да се концентрира. За този двубой двамата крайни бранители ще бъдат наказани. Има го се. Лошото е, че и двамата си присъединих към отбора след подготовката реално. И нормално от матч на матч се вижда, че чисто и като физика падат, тъй като нямат най-вероятно ни си така дълъг подготвителен период. И се лечеш, че отпадат от матч на матч. Въпросът е, че това са хората. Нямаме към момента нови състезатели на тяхните позиции, за това, че трябва да мислим вариант как ще изглеждаме на терена. Този ред на мисли ще може да разчитате на Траоре за матча с Спартак Варна, ще бъде в състояние? Не мога да ви кажа. Нямам представа. Документално не е оправен все още. А дали ще се оправи за матча чисто документално, за да пристигне в България, оттам да го видим вече в какво състояние, тъй като неговата туристическа виза също изтече. Той е от 20 дена вече в
Сенегал, затова че не мога да ви кажа, трябва първо да дойде, да вземе виза да дойде, да мога да прецена. По същия начин стоят нещата и с Варди Мара, предполагам. Да, да, по абсолютно същия начин, но той поне се готви тук с нас всеки ден. Планирате ли да играете контроли, защото на практика почти 3 седмици няма да имате мач официален, предполагам, че планирате, но... Не, контролите са ясни. Две контроли, първата е с отбора на Марица, втората е с отбора на Септември София. Благодаря.